Мой гост е Петър Славов от Нова република, бивш депутат от Реформаторския блок и заедно с Мартин Димитров и Методи Андреев бяха в така наречената група за натиск. Всъщност, вместо да затихва, скандалът се задълбочава, въпреки че пазарджишкият кмет днес с едно фалцетно възхищение по Националното радио определи сделката на Гинка Върбакова като, забележете, най-добрата през последните 20 години и определи възраженията кмета на Пазарджик срещу тази сделка като инспирирани от БСП. Вие, нали, не сте от БСП, бе? Това е повече от очевидно. Предполагам, че кмета на Пазарджик е гледал на сделката като най-мащабната от гледна точка на Пазарджик. Може би това е била причината за... Той дава и синята зона на Гинка Върбакова. Но предвид, че тази компания няма да доставя там ток, може би притесненията там не съществуват. Какво ще се случи с осигуряването на електричество за, както много хора казаха, половин България, над 3 милиона домакинства, ако не бъркам. Всъщност това не е най-големия проблем. Всъщност проблемите са 6. Проблемите са няколко, всъщност. Въпросите виждате, че се трупат, отговори обаче не получаваме. Получава се едно постоянно тупкане на топката и прехвърляне на отговорност между държавните институции, как никой една от тях няма отговорност по отношение на тази сделка, което очевидно не е така. И другото, което чуваме, е непрестанни оправдания, като почнете от премиера и всички останали по веригата, министър на енергетиката и така нататък, как па те съвсем нищо общо нямали с тази сделка и защо ги били подозирали, че имало нещо общо с тях. Така че нещата наистина изглеждат доста подозрителни и дори и за непросветения човек, който не е вътре в нещата. И според мен те първо въпросите ще се трупат, тъй като просто ние не получаваме отговори. Това днес с тази парламентарна комисия извънредна, която е създадена, за мен е поредната игра на опозиции на управляващи в парламента. Ще се дигне някакъв шум, ще има определени нападки, нищо няма да произлезе, тъй като една парламентарна комисия не е разследващ орган. Това мисля, че всички го знаят в България. Всъщност, тези, които трябва да се произнесат по тази сделка, са преди всичко регулаторите, като почнете от КЕВР, минете през КЗК и така нататък. Разбира се, след това Министерство на енергетиката, изпълнителната власт определено има отношение. Да не говорим пък за подозренията към финансирането, откъде идва. Това е големия въпрос. Точно така, където пълна мъгла в момента цари. Всеки се позовава, говоря от участниците в сделката, на някаква банкова, търговска или друга тайна и отказва да дава информация. Също време, ние се питаме, имаме ли служби, за какво са дан, за какво е контрразузнаването, те не знаят ли какво се случва. Красимир Янков, депутата от БСП, беше гост нощи в това студио. Той като участник в закритата част на изслушването на службите, НАП и изобщо всички, по повод на което беше поканена и Гинка Върбакова. Красимир Янков, без разбира се да излиза от тайната на това, което е чул, каза, че там е имало притеснителни елементи, докладвани от службите, и всъщност заради това президента Радев свиква консултативен съвет за национална сигурност. Да, това е следващото нещо, което виждаме, че се случва. Така че наистина въпроси ще продължават да бъдат задавани. Аз пак ви връщам към въпроса с регулаторите. Ето днес излезе информация как самата компания кандидат купувач била подала заявление в КЗК, да, за концентрация, производство и така нататък. Ето ви отношение, което конкретно КЗК може да вземе. Да, не, извинявайте, господин Слав. КЗК може да каже, че дали има монополно положение. КЗК може ли да коментира опасността от злоупотреба с монополно положение? Няма как, защото пазара е разделен. Вече пазара е разпределен. Производство по концентрация в случая предполага да се обсъди включително и опита на компанията, която ще го управлява. Това е енергоразпределително дружество, защото бидейки монополист, ако утре се окаже, че няма опит и то, не дай си Боже, фалира, какво се случва с 3 милиона домакинства? Ето ви го отговора и за отношението, което КЗК може да вземе. Както може да спре много други сделки, за мен и тук може доста по-категорично да се произнесат. Какво може да направи КЕВР? Има изрични правомощия по отношение на свръхфинансиране и продажба на активи на дружество, чиято дейност подлежи на лиценз, каквато е дейността на ЕРП-тата, също да спира такива сделки. Обаче Иван Иванов казва, ние нямаме обект, по който да се произнесем, защото няма сделка. Пак ви казвам, има подозрения за свръхзадлъжнялост по тази сделка, т.е. че една много малка компания с огромно количество кредити, които взима от билото офшорни компании, банки, не става ясно откъде, купува една огромна компания. Ето ви на лице основанията за прилагане на тези разпоредби от закона и наистина КЕВР да поиска най-малкото и да разбере финансирането
енергоемкото, откъде идва, по какъв начин ще се гарантира изплащането. Има ли основание КЕВР да иска това? За мен има. КЗК няма за мен, за мен има най-малкото под страх утре да бъде отнет лиценза, след като примерно придобият това дружество. Всяка нормална компания, кандидат купувач, не би влязла в конфликт с регулатора. Тук виждаме едва ли не, че нашите регулатори все едно са на нещо като неканени гости на чужда трапеза и вместо да тропнат по масата и да кажат, я елате сега тук и докладвайте вие какво правите и кои сте вие, те стоят и едва ли не се скатават. Ще ме извините за думата, ама точно така ми изглежда отстрани. Тази комисия, която ще разследва сделката ЧЕС и, както каза Бойко Борисов, ще получи всички документи. Имаше много интересна позиция днес при гласуването на Движението за права и свободи. Представител на ДПС каза, ние какво искаме да кажем с тази комисия? Какво ще каже тя, че чешката държава е самошенници, че са хора, които ощетяват българските интереси, или край на цитата? Нещо от този сорт, каза представителя на ДПС. Всъщност, спорът между България и ЕРП-тата не е тук, не е в парламента. Точно парламента така, няма още, да каже истината. Още един кажете спорим, за... Всъщност. Да, всъщност там е големия спор във Вашингтон. Другият голям спор, да, по който виждам отново, че управляващите избягват да говорят, това са тези искове, които са заведени в международния арбитраж във Вашингтон срещу България, доколкото знам и от трите ЕРП-та. 2014 година, в самото начало на 43-я парламент, точно с моите колеги, които и вие споменахте, и Методи Андреев, и Мартин Димитров, ние поставихме въпрос по отношение на иска на EVN, за който тогава имахме информация, че за около 600 милиона евро срещу българската държава, и което дело, доколкото знам, все още не е приключило. Но това, което тогава ние попитахме тогавашния финансов министър, който и сега е същия, беше... Той не мисли ли, че простата логика диктува, след като едно ЕРП е завело подобно дело по линия на конвенциите и спогодбите за защита на инвестициите и останалите две могат да направят също, тъй като и те са от държави на Европейския съюз. И не се ли притеснява всъщност да не се случи и това и какво прави и Министерство на финансите като представител на държавата и въобще изпълнителната власт, за да гарантира обществения интерес. И тогава той ни увери как всичко било наред и са предприети всички необходими мерки, за какво? Но спомена още 2014 година, че има претенции тогава и от ЧЕС, и от другото енергоразпределително дружество, тогава ЕОН, сега е по сходни неща, за което тогава ни съдаха EVN. Като тогава нещата били на етап евентуално така на постигане на разбирателство чрез преговори. Както разбираме сега, такова не е постигнато. Има водени и други такива дела, пак за огромни суми от порядъка на 500 милиона и повече. И аз силно се притеснявам да не се случи така накрая защитата на обществения интерес от тези хора, както го защитиха по отношение на арбитража на Белене. Спомнете си, тогава 1,2 милиарда ни осъдиха и накрая ги плати данъкоплатеца. Това се случи. Надявам се тук да не се случи нещо подобно. Много интересно. Всъщност, оказва се, че парите по трите арбитражни дела, ако са по 5-600 милиона, това какво е едно, второ, КТБ ли? Защото, ако сумирате... Най-малкият проблем е Гинка Върбакова от Пазарчик. Защото там са едни 300 милиона, въпреки че има едни 100 милиона, които не са ясни. Всъщност тази парламентарна комисия, която днес създадоха, ето това може да направи. Това е едно от нещата, които може да направи. Да поиска изслушване на министъра на финансите и да събере пълната информация по тези дела, кой защитава от държавата, как е защитава на тя и има ли нещо обезпокоително, т.е. нужда нещо да се направи преди да приключат делата. Защото когато приключат, както си спомняте с арбитража, за Белене, решението окончателно и нещата приключват и тогава, за съжаление, пак плащаме всички ние. Така че наистина се надявам ето това да направят в тази парламентарна комисия или най-малкото да е едно от важните неща, които правят по въпрос. Съвсем кратък отговор. Вас притеснява ли ви кой всъщност стои зад това финансиране? Защото нека да не забравим, че ЧЕС, която сега е собственост на чешката държава, преди това беше на руснаците. Те се изкупиха обратно. Там има миноритарен дял. Не е ясно съвсем точно кой е в миноритарния дял. В онова писмо от заместник финансовия министър на Чехия до Бойко Борисов се говори за руско-грузинският олигарх. В пъзела има руска следа. Има прекалено много неизвестни, за да може човек така с лека ръка да приеме и да каже, ма един вид мен какво ме интересува това. Ами утре, ако наистина се случи така, че този купувач не може да управлява, приемаме, че е добронамерен, не може да управлява такова дружество от мащаба на едно енергоразпределително дружество и си представете една криза и режим на ток. И това може да бъде катастрофално за националната икономика. Така че проблемите, въобще не коментирам тук вече подозренията наистина на такива съмнителни
капитали, откъде идват, кой ще има влияние. Включително имаше така коментари от хора от службите, или по-скоро вече не в службите, но някога, които са имали досег до тях, че това би могло да се използва и за пране на пари, подобно дружество. КТБ. Големия оборот, който имате в брой. КТБ, вие отново имахте така размяна на съдебни реплики с финансовото министерство, с едно изречение. Направо ги осъдихме Министерството на финансите за това, че отказаха да предоставят публично колко са събраните към средата на миналата година, мисля, че беше, когато заведохме делото. Активи от така наречената маса на несъстоятелността. Mm-hmm. И вместо те наистина най-после да обявят колко до момента е събрано и да поискат тази информация от синдика, ако случайно я нямат, те решиха да обжават за пореден път пред Върховния административен съд, независимо, че той вече се беше произнесъл и беше казал, че тази информация обществена и следва да бъде предоставена. И сега, ако ви извада касационната им жалба, ще видите там как пише едни неща, че не била обществена тази информация, че министър на финансите няма отношение към процеса, независимо, че той може да предложи смяна на синдика, независимо, че получава докладите на синдика и така нататък. Тоест, това е меко казано едно безхаберие, което да кажа, че ме плаши е слабо казано. Наистина това е едно чудовищно безхаберие и аз въобще не съм оптимист. Защо става? Въобще, ами защото по публични данни са събрани около 10% от източеното. Сега видяхте цял нарочен закон приеха, който щял да върне там някакви милиарди. Да видим какво ще върне и това ще го контролираме. Но просто прекалено много време мина и прекалено малко е направено, за да може така отговорните институции да продължат да си затварят очите и да казват, ама един вид какво искате от нас, нали, един вид каквото можехме, направихме. 10% събрани средства от източното, изключително малко. Машинното гласуване накрая пак не ни остана време, но нали, толкова доколкото не се задават в непосредствена близост избори. Темата още не е гореща. Снощи говорихме с Божидар Божанов за новите електронни карти, чиповете в тях. Но нещата да до някъде са свързани, но това вече не може да бъде наречено чиновническо безхаберие. Това си е чисто законно нарушение и то продължава на ЦИК, вече обаче. На ЦИК, да. От 2017 година на практика то продължава и до ден днешен, защото на всеки частичен избор, който се провежда, трябва да има възможност да се гласува машинно. Знаете, че такава никъде за момента не е осигурена. Така че това, което ние направихме, поискахме от съда да задължи Централната избирателна комисия да каже в ясен срок кога ще бъде въведено това машинно гласуване, как ще бъде въведено и как ще бъде изпълнен закона. И разбира се, съответно да има и санкция, ако те продължават да не го изпълняват, т.е. да нарушават закона, както го правят и в момента. А защо става това? За мен обяснението е просто и това е, че партиите на статуквото, които се наричат системни партии, просто ги е страх от въвеждането на машинното и на електронното гласуване. То толкова като много ли може да промени резултата? Защото електронното гласуване, да, може, защото така ще гласуват. Ако бъдат въведени като хората, в България... Ако бъдат въведени като хората, да, наистина, според мен могат генерално да променят политическата система у нас. Първо, защото много машинации, това не е много силно, загубени. Извинявайте, генерално да променят политическата система. Ами замислете се колко имате на всеки избор едно 10-15% невалидни бюлетини, mm-hmm. които обикновено не са сгрешени просто и са манипулирани mm-hmm. и така нататък. Да не говорим колко много хора ще бъдат включени чрез електронното гласуване в изборния процес. Тоест, вие, ако на едни избори стандартно 30-40% ви определят коя е управляващата победителя. Всъщност сега може да се окаже, че съвсем друг ще бъде определен за победител и нещата да се променят доста сериозно. Много благодаря, Петър Славов. Това беше Петър Славов от Нова република.